Сега, здравейте YouTube, аз съм Дани Фатала и тук при мен е Зарко. И днес ще си имаме в един сървър, не много известен, но става за игра. Кажете химна. Ето хай на YouTube. И съм селен. Така. Какво да е? Какво е? Окей. Ходи на Survival да почи да оцеляваш. Аз ще паузирам клипа и ще дойда след малко. Чули, Зарко? Добре. Окей, хора. Паузирам клипа и се връщам след малко. Не. Аз вече пуснах клипа, да знаеш. Окей. Dark Warrior. Еми. О май гад. Има не. Join. Import. О май гад, бе. Еми, Андрей. Протото, аз чу. Как да приема, бе? F-Join протото. F-Join. Аз джойнах, ама как да дойда при теб? Я са прави тъпа. Не става. Добре, чакай, ти му спаш. F-Join. Андрей, ти как се казваш? Да, тук при мен също е и Андрей. Аре, що не става, бе? При мен е също и Андрей. Да, никъде си. Ето ме. Ела. Какво? Тук. Тук е Survival. Аз на тук тръгнах, май. Да. Имаш ли къща вече? Не, you turn off access. Опа, Как човек. да напиша това тъпо нещо? Протата, бе, човек. То протата, ма... Join, чакай, ще го напиша. Без Аз точката. пиша всичкото М-В, всичко. Пиша, кой ме удря, бе? Това си ти, омага. Ти има скин? Какъв скин, бе? Има скин? Написах ти F-Join протата в чата. Аз съм Dark Warrior 19. Join. А къде е Андрей? Андрей, добре. Ето има овца, бе. Заре, ала. Готово. Сара, къде да хода? Пак на същото място. Да, аз дет много го помня. Reality, what the fuck? Ох, паузирам Аз за си имам малко. скин ли? Паузирам за малко. Пак сме тука. Тук съм, на това място. Добре, сега ще дам айтами. А вие къде сте? Аз съм Нагоре. тука на място. Ето ти, чакай малко. Ти какво имаше? Меч. Меч и храна. Добре, готово. Пак сме тука. Къде сте вие? Ето ни. Това Андрей ли е? Окей. Андрей, аз като съм на 1.7.5, ти си с скин, нали знаеш? Аз съм на 1.7.2 и той е с скин. Браво. Да. Той с скин, бе. Знам, бе, аре. Омага, ба всякия скин има. Не знам. Не мога. Пак сме тука. Къде сте вие? Ние намерихме вече и джунгъл. Да, не, дървето намериха. Аз не знам къде сте. Продължай направо. По пустинята, напред ли? Да. Аз ще го посрещна там. Андрей, не мърдни, стой там при дърветите. Къде да седят, приведе? О, мага, бе. Да се спалнали зомбита. Аре, бе. Къде си? Ето ме. Да, виждам се, чак. Младеж. Аре, идвай. Там. Младеж, снимам. Крипър. Да, между другото, това е Mobcraft, ще има линк IP в описанието. Здравей. Здравей. Може да имате шанс да снимате с нас, но това не е сигурно. Как виж, Правих си кирка, Зарко, сега виж. и така. Къде си? Чакаме. Ма това не е джунгла, бе. Това не е джунгъл, бе. Това джунгла, бе, бе. Би го, ще умра, бе. Убийте ги! Шит, бе, какво се случва?
Готово бих. Бегай, Андрей, бегай. Тъй. Бегам, бе. Сега ако ви изгубя... Елате при мене. Къде Всички си? да ме следват. Аха! Дани, я ти отиде, че аз си имам... Аз не знам къде е той. Го виждам го. Ето ме, дай ми дърво. Какво? За какво? Чакай да се бера малко. Добре. Взех едно. Омага бе, какво правя аз? Аз направих крафтинг тейбъл. Дръж. Да, аз вече съм... Аз имам. Нищо. Добре, дай малко дърво, Зарко. Така. Аре да ходим да се заселваме вече. Аре. Направо. Преработи си дървото, Заре. Зомби, за това зомби. Че голямо поне. Окей, аре, Андрей ще ти взема крафтинг тейбъл и тръгваме. Добре. Чакай, ще го заучим. Да, ти сакаш. Тук сме пак. Трябваше да Само паузираш. Да, бе, тук трябваше да говоря нещо. Зомби. Аре, Андрей, ще ни изпуснеш. Как ще ви изпусна, бе? Вие къде сте? Ето ме. Видя. Аре, бързо. Зомби. Аре, бързо да настигнем, Зарко. Чакай, Янбе. И ядеш, после ще ядеш. Ама картофите ги пазете за ферма. Какви картоф? Аз имам един картоф. Браво. Някой ми пише по скайпа, ама после ще видя. Посвети там, бе. Има нещо. Зара, Вече имам един стак и 36 тук дърва. е имало село. Също. Има лава. Има лава. Аре малко да... Ама ние па нямаме кирки. Аз имам кирка. Окей, ела да изгрифаш тук, ама внимай да не паднеш в лава. Не бе, остави го, бе, запозни. Кога загрипвам? Мани го. Дай да следим Зарко. Идват зомбита и някакви глупости. Да. Какво правиш, Заре? Какво ги правиш тия? Фойерверки. Андрей фъркна. Айде, дръпна ми лък. Шугър кейс, вземете го. Къде, бе? Нагоре. Вземи го ти, да. Горичка. Кон, има кон. Да. Не. Sugar canes. Да, точно. То доста. И аз намерих. То ти го взе, Едно тук зомби. Гледай, това е яка гора. Да, бе. Тая е брезова. Дай да берем дърво от нея. Аре. Аз имам пясък 42 в. Колко имаш? 42. Ама аз нямам брадва. Аз имам брадва. Аз трябва да си направиш, че. Имам дърво. Брадвата ми обаче не знам къде, май съм изхвърлил. Може. Аз тук поставям Warbenja. Аз поставих вече. Седно. Тук сигурно се прави с... Ако няма рез, се бати сървъра. Не има факшън. Да. Ама трябва да си мапнеш факшена, за да мога да си направим една къщата. Не знам къде ще е факшена. Знаеш как се прави факшън къща? Да. Екстра. Значи аз ще фъклеймя. Не фъклеймвай сега, защото... Не сега. Аз ще направя това. Кейфилите картинката на това. На канала. Зарко. Но яко. Снимаш ли още? Снимам, да. Трябва ви да кликва само колко минути е, ама... Само да събере това дърво. Чакай да видя колко минути. Ще взема. Клипа е 9 минути. Тъй, че има много време още да снимам. Какво си вечеряш? Вчерашния турист или пак Слабичката и ако има повече. Yes. Какво? Въглища. Браво. Кой купае? Ти ли? Аз всички. Аз без защото събирам дърво. Да. Сигурно. Както винаги.
А къде е му Workbench? Добре, ето ти такава. Тогава Екс, такава. Stone. Нати. Мерси. Без това не ми Айде трябва. моя Workbench. Трябва, тък му ще я махна тази брадва. Че тя е на 25 удара, брадвата. Откъде знаеш ли колко е? Просто на мен ми пише. Как? Не знам. От само себе си ми е така. Ще видиш на клипа. Как посочвам кирка брадвата и ще... Не, клипа ще е по-къс от 15 минути. Що? Защото после много дълго ще се качва. 12 минути ще е клипа и свършвам. Още 2 минути. Я, зомби. Я Айрон. В следващия епизод О, ще браво. правим холма. Чухте ли? Ще го правим какво? Ще правим холма в следващия епизод. Що следващ? Защото да му се качи по-бързо клипа. Не, сега ще правим холма. В смисъл, като свърши клипа или нещо такова. За. Окей, колко минути е? Я чай да го видя. 11 минути, аре по-бързо, ако ще строим холм. Не, бе, няма в епизода да го строим. Добре, значи след епизода. Да. И после ще го покажем в следващия епизод. О, намерих такава, изоставена мини. Става ли така? Добре, бе. Следващия епизод сигурно ще е утре. Да. Андрей, ще стана мини. Ама без със Аз сигурност. вече съм намерил. Андрей, ти утре ще играеш ли? О, Не знам. Кажи. да знаем дали ще снимаш с нас пак. Може. Защото ние ще снимаме утре пак с Зарко. О, така си остане. О, Айрон намерих. Ето аз нямам с кирка. с голд броня. Аз не знах, ама нямам кирка. Равин! Там виждам. Сега ли го виждаш? Не, О, тук има... О, Айрон. Айде, съберете се около мене, свършваме. Къде си ти? Ето ме тук горе. Зарко, обърни се. Къде е горе? Бе? Оле-ле. О, Фара ще долу при Зарко. искам за десерт. Заре, идвам при тебе. Да свършим клипа. Ай, Заре, ти како ти е там, бе? Къде е Зарко, па са го изгубих. Го е. Аре, слушаме тук клипа. Ето къде. Чакайте, бе! Каква е та вещица, бе? Аре. Чакай, бе! Чакай малко, бе. Реклами. Аре, лад тук, около мен. Аре, лад, така. Зарко мини по средата. Не така, бе. Къде стига, Заре? О, шит. Аре, бе. Паднах. Спасете ме. Добре, аз падам в водата. Отровиха ме. Шит. Ще умра като за финал. Шит. Умрях. Хайде! Хайде. Това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте. Речквит. И чао.